Месото за нашия тартар е зряло минимум 90 дни. Обезцепяваме си месцето. Отрязваме парче около 200 грама. Подготвили сме си необходимите продукти и сега ще преминем към накълцване на месото. Добавяме си необходимите продукти. Сложихме вече жълтъка, сега слагаме шалот, каперси, дижонска горчица, екстра върджен зехтин, сол малдон и пипер меланж. Темперираме месото върху натрошен лед. Разбъркваме докато се овкуси добре. Пристъпваме към сервиране. След което аранжираме с брускети и завършваме с сол малдон. Заповядайте да опитате.